Администрацията не е достатъчно подготвена по основните въпроси и това кара нас, гражданите, да сме притеснени. Това заяви организатора на протеста в Ракитница Люба Петкова. Впускаме се в нещо много голямо, което ще определя бъдещето на региона. Началото аз като гражданин си го представям така. Не управниците и всички политически партии, защото това ще се гласува в Общински съвет, да се сещат за нас, граждани, хора от населени места, само преди избори. Сега, да кажем, предстоят избори най-вероятно, те пак ще дойдат, пак ще минат, пак всички ще ни обещаят някакви светли неща, но никога през останалите 4 години нито един представител на властта не е дошъл в село Ракитница, село Арнаутито или някъде да попита ние как сме, от какво имаме нужда. И дори когато те решават да правят завод за изгаряне на отпадъци в Ракитница, те не са счели за необходимо да дойдат при нас и да кажат: вие ще има такова инвестиционно намерение. Вие какво мислите? Дайте да видим. Може би това е началото. Това е началото. Значи няма начало. А не вкарването му като точка в общество. Това ли ви подразни, че е в сесията? Точно така. Това е направено тихомълком. Значи 3 дена те говорят, ама госпожо Петкова, имаше 2 обществени обсъждания. Сега чувам, те не бяха точно обществени обсъждания, а кого поканихте? Значи те искат да представят какво искат да направят, но не са дошли да поканят населението от Ракитница, Арнаутито, Калояновец, Кирилово и Стара Загора. Не са го разпространили чрез вас медиите по някакъв начин, не са го обявили по кметствата. Направили са, искам да кажа, че неправителствен сектор, който там присъства на тия обсъждания. Аз самата разбрах преди 3-4 дена за това намерение. Те са предупредени от общинския съветник. Не е отговорено на нито един конкретен въпрос според Люба Петкова на двете обсъждания. Пълно е с заводи, които не тровят, и те всички са минали през разрешителни от РИОСВ, смята Петкова. Ние не искаме точката да се отегли, а да остане в дневния ред и общинските съветници да гласуват против, като по този начин заявят отговорност към избирателите си. И те трябва да направят тази преценка. За мен е измиване на ръцете това, че те казват, ние само ще гласуваме да се разгледа и да се издаде ОВОС. Това е измиване на ръцете. Всъщност те казват, да, ние даваме зелена светлина за изграждането на това нещо, което ние не знаем какво е това нещо, тъй като нас ни разходиха до Созопол, до Равадиново, да видим нещо, което е друго нещо. И по повод завода, който ми цитират в Австрия, съвсем свободно те могат да видят, да прочитат, че Европейската комисия е дала препоръка, и това е направено на Агенцията за опазване на околна среда на Австрия, да бъдат разглезани последиците от този завод, който е в центъра на Австрия, който също работи с гаряне на пиролиза. Докладът е потресаващ и аз призовавам общинските съветници да го открият, да го отчитат. Там доклада показва отлагания в големи количества на канцерогенни. Това не съм го казала аз, не съм го измислила аз. Има го този доклад и той е разпространен през всички РИОСВ-та в България от 2011 година на Агенцията за опазване на околната среда на Австрия за този завод, който е там и който те дават като пример, че това е нещо прекрасно. На протеста организаторите очакват жители на Стара Загора, околните села и всеки, който иска да защити живота и чистотата на природата.